Здравейте, аз съм Лупър от Next Gen Tactics и моята игра е Super Meat Boy. Както би трябвало да знаете, и тримата, аз, SVV и Асада, започваме да правим различни геймплейове на различни игри и както казах, моята е Meat Boy. И да почваме. Аз така, преди да направя този клип, исках да видя играта и някой я врътнах. Съжалявам за това. Просто отнесох. И така, това беше първо ниво. Това е реплея. Ако я играете, ще видите, че след всяка игра го има. Какво сте правили, т.е. Контролите са адски лесни. Space качаш, с Shift се засилваш и после като натиснеш Space скачаш. Ето е така. И Ninja Style. Мърдате с ляво и дясно. И така, по-нататък в играта има ни такива шипове, като те отдолу в момента, които като докато умирате. Също така има едни такива купчета, които като миниш през тях, те изчезват. И ако седиш много дълго на тях, падаш. Голям кеф. Ето ги тези острията или там, как ги нарека, не знам. Леко бързо минавам играта, защото се ме е въртнал. Пак съжалявам. Също така, ако има излишен звук, съжалявам за това, от микрофона е. Нещо му става. Интерес, така поминах. Те нива просто за по 3 секунди ги минавам вече. И газ майка, така. Да, това бяха тези блокчета, на които като стъпиш, ето, изчезват. Леко, ето изчезват. Те по-в на реплея не се виждат как са махат. Така, ето го. На това ниво беше адски гадно първия път, като го играх, защото начувах първия ми дет. Да, благодаря, че се присъедини и пада. Няма проблеми. Така, не, това ниво. Това ниво, отвратително. Няма падам. Не е този път. Не. Yes. Така. Yes, success. Сигурно на някой ниво, което ме затруднява, ще го прекрата, нали? Просто ще го премина. Ще има едно или две, които ме затрудниха малко. И газ. Не, втория ми дет. Сега стане третия. Добре, няма. Така. Целта тук е да... Това червеничкото се казва Meat Boy. И целта е да... Това е гадно. И целта е да отидеш до... Да отидеш до... гаджето на Meat Boy, или не знам какво е. Така. I'm Batman. Мисля гледа реплей. И газ. Газ майка. Ето е това. Прасенце или там какво е. Зайк ли, де го знам. И това е гадно. Ама знам как се мина. Но съм добър просто. Вижте ме. Как подскачам, ова. Минахко. Не. Това е гадно.
Хадок. Кен. Не! Аз съм гледал различни геймплейове и те, които са ги правили, нали, точно на Мидбой, нали. И са резвали доста. Приятно е да ги гледаш как се нерват. Само че аз няма да се нерва. Съжалявам. И... Ха-ха. А, това също е гадно. Ха-ха. All calculated. Бум. О, не! Всъщност не знам дали го минах. Май не. Съм сигурен. Така. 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 Така, yes. О, босчето. О. Просе. О. Това няма го гледаме. А, да. Хубаво е катерички, които се забиват. Пускай спи, да. Пускай спи, така. О. Фак. Това е боса. Да спомена. И... Пита се да го мина възможно най-бързо. Защото това ще му убие, ако се даде на място. Тоест боса. Интересно, що е толкова бавно. Не. Началото. Бива ли? Тия катерици ма разсейват. Забий се. Играта си интересна. Не, защо? Толкова близко. Да, и боса не съм го минавал, умрях. И пак. То път няма. Те с катериците, които се забиват. Ай си ктиро, стига, О! Така. Бягай. О! Колко е забавно. Стига, Нещата мина. Сега ще мина. Просто сложно, пак умрях. И... Не. Защо пак умрях на края? Също така, аз тук се сетих. Искам да разбера. Интересно ли ви е на АСД Тетриса? Много ми е любопитно. Дали го харесвате? Защото... Аз редовно го гледам.
Така. А ти още какво правиш тук, не знам. Чакам да се включа в клипа. Така. No, ясно. Та... Така, до тук добре. Катериците самоубиват, аз няма се самоубива, така, добре. Не. Защо? Вече започна рейджвам. Не аз. Доста време си. Заслужавам да ме уби. Така. Убий ме! Убий ме! Забий се! Тей. И така, ще завърши клипа. Как умирам. Така, да. Така, беги. See ya, guys.